педераза. На колко години си? 250 години. Откъде си бе, букук такъв? От Германия. Какво пушиш, трава или цигара? Трева. На коя спирка отиваш ти? На спир. От 220. Ебеш ли си много? Еба съм обаче много. Ма на коя магистрала? На нашата магистрала. Къде в Помидо има магистрала, тапанар такъв, шаларец? Откъде си бе, букук такъв? Откъде си? От Чаларе. На колко години си бе? От 220. Кажи ми Ферари. Ферали. Не го пита такива. Как се казва баба ти? Звън с тревата. Баба ти? Баща ти? Баща ли? Да. Бай Стефан. Майка ти? Роска Букука. Добре. Имаш ли жена? Деца имаш ли? Да, им. Имам. Къде ти е жената? Това Величко. На колко години е тя? На 12. Беше ли много? Да. Обаче може да скина газета. Ще беше много? Еба. Добре. Може да скина газета. Колко деца имате? Имаме 3 деца. Какви са? Мъжки или женски? Мъжки. Добре. Така, имаш ли кола? Да. Каква е тя? Червена. Каква червена? Ауди. Ама какво? Ауди А8, S8, RS8, R8. R8. R8 ли? Да. Добре. Богат ли си? Да. Добре. Така, това беше интервюто. Така, сега ще ти питам още два въпроса. Какво работиш? Това. Отивам на нивата колко. Какво продаваш? Като копаеш на нивата, какво продаваш от тях? Продавам такова. Чушки, пиперки. По колко пари ги продаваш? Или стотинки? 10 стотинки. Браво, 10 стотинки килото? Браво, ти си изкараш парите. Това ли ти е жената? Това ми е момчето. Това ти е сина? Да. Браво, много е красив. Как се казва той? Анастас Илиев. Браво, а това другото момче кое е? Пащо. Това другия син си? Добре. Сега, това беше. Това ли е твоята къща? Да. Браво. Добре. Ти къде живееш бе? Вока. Добре, Къде живееш бе, тапанар? Обора. Добре, в обора живееш. Ама при кой живееш? При кравите или козите? Кравите. Добре. Мисля, че това ти е колата. Да. Браво, много мощна кола имаш. Не, това е там ли ти е колата, бе? Не. Това там? Е това колата. Добре. Ела да те снимаме с твоята кола. Ела. Ела да те снимаме с интервюто. Ела да те снимаме. Така. Баба ти има ли пари версия? Не. Ти ги плащаш. Мале, много Това е хубава. твоята кола, нали? Много яка кола. Това е богати бе. Това е богати Верони, бе. Глей, без тази кола. Добре. Добре, ела сега с нас. Добре, това беше интервюто. Нещо друго ще кажеш ли допълнително? Не. Добре. Ще кажеш ли на хората, които са ти харесали клипа и са ти коментирали клипа? Да. Какво ще им кажеш? Какво ще им пожелаеш? Да са щастливи. Така. Добре, искам да ти питам още един въпрос. Ти като ходиш на магистралата, виждаш ли проститутки? Да. Колко пари им тарифата? По 20 лева. Мале, много ефтино е. Добре. Баба ти откъде е родена? Африка. Браво на нея, тя може да донася нас разни работи. Добре, това беше за клипа. Айде, здрасти. Чао. Чао. Айде, това беше за клипа от нас.